Червени. Мгм. 4, 5, 6. Трябва да сменим армор. Нали? Ресет, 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 дисмалтът. Още ресет, бе, къде отидеш? Докато ми се няма мини кулдауна. Айде. Файера трябва да вземем. Айде, файера е долу. Браво. Майко, направо ги стопите да не са с 4 двойки. Не са ме Много лесно умряха, лак. Чи овърчарджват. Пак? Обратно. Да, стиги, прасна от бой. Аз ще подгоним ето вие убийте това други. Тук фигура. Бийте го, аз ще го фанем това. Ако мога. Няма да мога да е. Буцетър, че тук се едно ме стъга. Аре, бе, вие стилови нямате? Леле, Още ли го мъчите то? още бе, човек, ужас. И сега нямаме и да го върна, майка. Да го връщаш, демича ви я потресаваш направо. Остете мобите по той. Остете мобите по атка. Първо чмърщите мопки, че ви го убият, това вие сте тотал щета. Стоих се вътре, нищо не съм лупал аз. Таман ти чака вътре, обаче никой не е упал. Аз лутнах един, дед ги върна.